беше отворена нито една мярка, нито една схема и нито една интервенция в сектор земеделие. Ние за месец отворихме 12 за бюджет над 1,5 милиарда. Какво целим? Ние целиме с всичко това именно да направим едно по-конкурентоспособно земеделие в нашата страна. Отворихме мерки, които са свързани с млади земеделски стопани, които са свързани с нови земеделски стопани. Искаме да насърчим тази дейност, наистина да стане по-привлекателна за младите хора, понеже в сектор земеделие забелязваме, че то се практикува от все по-застаряващо население и за това се опитваме през европейските схеми за подпомагане, разбира се, които са съфинансирани от национален бюджет, ние да постигнем тази наша цел. Колеги, благодаря ви, трябва да започнем. Може би очакват мерки за държавата и помогне как да съхраняват продукцията си, как да се кооперират. Това били реалните проблеми на бранша? Това стига от тази аномалия? Това е най-големият въпрос. Въпросът за кооперирането на земеделските стопани е въпрос, който наистина трябва да подлежи на един широк дебат и който трябва да се мултиплицира и през норматив. Това е следващото нещо, което ние в Министерството на земеделието и храните сме готови да направим. А това е именно норматива да е закон за кооперативите, защото лично аз и моят екип сме убедени, че докато няма едно сдружаване, което да допринесе за по-силен глас и мотивация на земеделски производители, а не всеки един стопанен сам за себе си. Ако щете и с веригите това е свързано, да тръгне да се договаря по някакъв начин с търговски мрежи, тогава той е в една по-силна позиция. Когато е сдружен, според мен, той ще бъде в една по-силна изборна позиция при преговорите.